Здравейте! Такова спря ми снимачката и сега е готова и сега ще можем да продължим откъдето спряхме. Ето тъй. Това са един епизод, само дето ми спря снимачката. И да, ето така. Да го направите. Абе, махни се, бе, проваляш ми клипа. Гид! А така. Ми може да го удължиш на която искате страна и да сложите по-криво. Но аз искам сега те да го направя. Сървъра ще го започнем скоро, но няма да го откриваме когато го започваме или на нова година ще го открием сървъра. Да. Ето така. Да, ето така. Ето станахме. После може друг клип, може този, да го правя вътре, да го заведа, да стане красиво къщата и да, сега ще имаме. Ето така справим, ето така. Ако искате, вие може да си направите стени без прозорци, но аз искам да имам повече прозорци, да мога да виждам повече какво става. Пък честа пак трудно се чупят. Поне на мен те са ми казвали, пък не знам дали е вярно. Ето тъй. Правите. Ето, хубава става къщичката. Но ако си на survival, вие направите както искате. Чакайте малко. И върнахме си. Трябваше да начера тоалетна. И да, сега ето така трябва да направим ни надолу. Така, ти го махаме. Тъй. Ено нагоре пак. Марче, ако гледаш това или SimCreeper BG, или Niki Game, или Гатанката, искам да се абонирате за мен. Както и ви. Искам и ви, защото най-важно е ви какво искате от мен. Какви клипови да снимам. Та ето как ще бъде отвътре. Ето ли ако не го гледайте, може да го направите на стая, ако искате. Примерно може да си направите тоалетни. Какво искате му да направите? Сега по-криво, по-ще го сложа. Сега ще го заведа. Значи, аз ще направя една стая тук. Спален единият. Тук има прозорец, който трябва да чупим. Ето така. Вътре в стаята няма да има прозорци.
Ще има, ама... Ето така. Аз след така искам да го направя, ако вие искате по някакъв друг начин да го направете. Лично на мен и ми пречи. Защото аз ви казвам как искам да го направите, ако ви хареса моите идеи. Аре влезде, какво ти пречи? Чил. Ето така. Слагате торчове. Оу. Да. Така. После двете трябва да го махнем вече легла. Тук ще сложим един чест, който се намираше ето тук. Да. Ето тъй. Ето така. Крафтинг тейбъл трябва да вземем. Ето тъй. Ето и няма да ми трябва повече. Крафтинг и печка. Тук вие може да сложите каквото искате, а всеки може да го направи. Не. Ето тъй. Ще сложа и тук закачалки, където могат да се качат дрехите. Събликането ще бъде ето тук, където хората да могат да се обличат. Тук ще бъде такова, ще направите събликането тук. Ето това ще бъде събликането. Ето тъй. Да го направим нека. И на малка врата. Торчове ни трябват. Чест. Да. Може и сега пак да ми спре, но няма проблем, аз ще го кача и ще го пусна пак. Но туда сега честа и тук си бяха. Печка няма ми трябва повече. Ето тук честовете, дето се обличат. Тук ще сложим един крафтинг. Ето така. Събликане, вие може да сложите надписи какви са. Но аз мога и ето да направя, да бъде по-шик. Така. Ето, тъй може да го направите. Вижте какво готино става. Само да ви покажа. Ето вижте каква е хубава къщичката. Ето отстрани. Абе хубаво е сега. Има доста място, може да слагате бая работи. Да. А пък е тук, вече може да си го измислите ви. Както искате, можете тук да си го сложите. Да. И да. Ето, тъй може да си го сложите тук. Това нещо си. Те да го направите, вътре вие може да си го развиете. Да си го направите както искате. Но аз ще започна с покривчето. Но ако пак се спре това, след малко ще спре снимането и няма да качвам повече клипове на това.
настроението.